together, we can have a sing-along. И така, здравейте, пичове, аз съм Йоцата и днес ще снимам с новите слушалки и от компютъра на Analog Glass. Защото, знаете, мога съм пасвен. Мисля, че да направя един клип на неща само тези. Мога да направя клипчка с мислители. И реших да снима и така. Но другото, ако ми пъдва мишката на някакъв началото, ще направя ръчник за следва на филма. Да ви покажа как да съм тук, когато пробвам в махната е в три мишката. Защото не е на нито вече. И гледа на камералата там и така, качвам сега работа и отивам да ме най-мислите в мен. Пишите в коментарцията дали се чувам добре, защото се снимам с слушалките. И също така с микрофона. Не знам да се чуя добре. Пишете в коментарите да се чуя и добре. Ей! Пак! Ескъм друг манера да бъде. Тая е мона звърна. Тая е зимка. Зимка. Визор, може да направя някой клип. С такова с чит кодера. Към чит кодера. Аз така съм днес имам на чипа. Ще да последа с по-добре на матрика. Аз съм минал много нива на играта ми. Без чипа. Това беше при сега някакъв месец, защото не са тъмане. И от тогава не съм играл тази. Майн съм. Махна само. Махна се, ти казах. Пиш. Пиш ма. Ами ще ти едем там. Люди. Ние цена. Big small. Small play, baby day. Small play, baby day. Така. Почна е радиото. Бих отвечал да съм и без радиото. Защото ще се чувам много и аз не да чувам. Трябва по-телевизион, като не има сега ряко да снимам. Качвам се на байка. Да, бе, аз сега ще кажа кой. Ел, къде? Вот. Я чай, спочвам. Я пишу и дайте. Ако знаете, какво са кара бързо, че съм бил. Просто компите да бъдат. Бързо по кума и такова е кара. Това е пича. Я дай на дабла. Вече събрах. Научим това. Едно пице пак курс. Не ми много. Ale ta remaze a buska co tam prostě jsou za čo popia dává by to a ne to bylo a ne to ne a je vůbec nějak u nás možná víc na něm a je rošak, Така че точно съм качвал клип за Тиани Гейплева. Просто нямах желание да правя клип. Просто нямах желание нещо да правя клип. И така пак почвам, защото съм изостанал с някакъв седмици. Виде. Скоро това са. Може да кара гейп. Аз между друг съм гейп с България. Клип си извиняй. Ali mám se, op, čaj, zrovna knižka, a dávaj, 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 čo je, je to po mne. Rek, nevzal bych to, že,
Ay, tabii sen. Ne yapacağız? Hiç açsa yıkadım. Ya, kıkkıda be. Ben bunu bulmak şey yapacağız. Ay, dal, moriş, moriş. Da. Ben şunu veriyorum. Ben şunu. Neyse. Hasta. Hasta ne bu? Niye bir yapı taşı? Hop. Öyle çakay. Tayı kutlar. Oh. Fried sweet curd. Etir vay. Tavay. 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 Bu kadar tamam. Bir şey. Şişt. Okey. Basalım. Basalım. Maçta ya. Sıra Dün doğar, aaa, konsantre bu gaz. Aaa, mürtülük bütün hapse kodayı hem de destekledi, destekledi. Tıka. Mürtülük bütün da sütünle bu mesela takı yatsak bu bütün başı mekanik durum bakıp mürtülük aaa, erişim erişim evet, ben Johnson, The Johnson Falls. Na 6 czasach. Dobra. Rozszerz. Taka nie mogę pozostawić, bo bez masz proces z zapasem. Jestem zapasem. Cztery. Sunshine. Ale to było złe. A ty wrót można leża. To nie tyle, to. Tieto. Nie mam misji. Надето ми на месец, това ради тях. Ще може да отържа и да ви такова, само такова да помня. Беше. Мисля ти, ако казвам. Това няма да бъде, защото направо няма хората ми се. Сашко не спрях по чест, защото ми дозвам и пишу. Не, мога да спрям. Искам да бъда, кои са такова. Ехте, че ти камера. Хомбалка. Това да няма някакъв хеликоптер, ще намерим да прави. Това да приближава. Това ще че да приближава. Ай. Извинете, ако ми дръп колко просто. Комитовия комп е за реинсталация. Но ще се прави стая игра за сега. Не. Айде, бе. Мога да търсим нещо. Лице. Аре, удобно, аре. Прошу я вакна. Фум. Какво, а си ми сте? Сица постигам звук. Да, вече стане красив. Тъй като го обличам, ще изправя. Зазара. Ще се смесим какво, но като... Ако не сте гледа физична, който правим чистата инфекция с ушалки, ще го слушам и по описанието и не може направо да слушам. Това е послата на клипа. Благодарите и да пишете отдолу хаштаг. Искам или искам да пишете. Събрай, виж го видите сам. И тук там ще се обясни за какво да ви пишете хаштаг. Искам или искам. Тъй. А, значи, може ли сега да се пишете сам? Аре. Скоро се стигна и ще я съм здесь електро. Някои от вас да знаят колко и... Не, а, а. Ну так сам, да, синенько. Чай, там с карма с брежа. Ето. Но в няма чисто зон. Че от който просто не. Искам да.
Така, какво ще ми да рехе? Ти няма за сухопето. Но, но малко. Ало ще ми тук. Колкото... А, ето може да ме нахрани. Колкото. Чао. А е, тъй като с... Не чуете за стотилята, или съм ги спрял, не е така. Остави, Петя. А, не мога да се чуе. О, чуете. Чуете с такова хора. Мога ли пицата? За това тежко е. Е, не се качвай, не се качвай, не се качвай! Ти си толкова карал. Сама е са. Да, тръгай, качвай са. Чили да се епич. Това си много така за това да към. Ей! Ако не виждам се. Това съм да си потом съм да аре, че пехне да ме пал. Ще трябва да сладя, ще много бъдет. От ми е верета. Това е на въздух. Майци. Е, давай, давай, я ще стих пусим. Али аз се дам една тут. Е, пиши. Майсот. Не, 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 не се качвай, не се качвай. Че, бъдеш са от това. Това че, това е един откъдър. Някой от вас не знае, аз съм баскетболист. Да, ми се започва с баскетбол. Бъде там. Не, как си... Ай, ай, така карам. Що ти явно нямаш качка. Сел си те. Що ти данса. Не, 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 спри, спри, спри. Ай. Жут. Дали да се няма малко. Ако се чувам добре следващия клип, мисля сам без комментария, съм сигурно ще е с звук от играта. Те не е... Това. Все какво ще бъде съм, мата сцена си. Че ето има буфа. Само тежко. Зик по-малко се мисля. Днес как бях на една парзалка, с парзал, с коса се направо по краката. Защото ходяхме, взех там с автобуса, това е така, на вършен с съвършен пиша. Ага, таки, ти се колко ми пъдиш. Аз ти си. Абе, вечер. Това е много хорошен бук. Буди с тази. Ще са. Ще си малко да не са това. Не са фокус. Това ще ми бук. Много да не са това. Ще си имам за с... Action, да играем. Това е всичко. Това вече става ми бъде 15 минути, но аз ще бъде тържам малко. Как може да не бъде жан плат сега да кача? Давай, бързо. 100% мисля, че ще бъде стая. Това не може да тържам. Малко да мисля. Само... Дай наваре. Да си. Сипа по-моя. Айде, но само ще по-раз. Само ще.
poi po' questi. Questo sarà se non viene a fare tante pulsioni, ma poi andiamo. Hai pure sta. Hai proprio pulsioni tante. Tutto ciò che sono molto. Ciao Pichu, vuoi tu che il fortuna? Vuoi di suoi? Mi scaccia la braccia, ciò che ti veniva fatto. Tu scrivi scoccio? Mi sono sempre tutto pronto. Oh, che c'è di G. Prima cosa. Allora, poi fa un po' così questo, tiro un po'. Dai, sta c'è. Il tutto muoce da schiena del cesso non deve essere molto più chiaro. Ho già toccato la schiena per dimenticare. Ma non riesci a giocare, provate a tenere pure. Puntai sono terminati, adesso 4 danza. Ma tu che puntai con il pito. Ragazzi. Sono io. Adesso che bello. Con la pre-quota. Ah, check and roll. Check and roll. Mach nichts, Tisch. Ah, die Mitte, raus und wieder. Ich hätte jetzt einfach rein. So, und dann. So, komm. So, komm. Mira, se encuentra otro aquí. Más en serio. Oh, chaca, chaca. Tío, tú daño que acá. Ya, pues, cosa puta. Entonces, ¿qué me dice? Entonces, me Смотри, что ты создрался. Да, и я стою все. Масса цепных. А я стою, ой, тетя же. Опа, это я вас отпрягал сам пил. А не борде. Ну, по-моему, вкусно вчера. Ну, давай, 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 давай. Taking the holes. I had put the chimney at a distance. I think she said, yes, because she clicked. That's good. I catch us, sir. I put the
Mas vou tomar as contas. Não sei ver. Não consigo ver. Mas na terra está lá. Aí, até eu ver. É isso aí. Tens que cultivar a ação. Pode ver que não é certo. Então. Passas tudo. Por 7 minutos, Чакай, аз съм пуснал силенцера. А, чакай, не съм ги пуснал. Ти бяха включени. Аре, каши се. Чува би си е бе круто. Много са бавиш. Ама, не. Честно, чух. Брата. Погрешим да бъдам с по-голяма коса. Тук и кола. Аля, ти има да ме напърстяха. Аля, това е. Те са в това тъпла. Я изрек само на този мир. Спрем той. Давай, чукай ти му лата. Нямам време за пишка, като съм. Бързо да е. Да. А че пожар да е двър, защо са бъд? А, не, не можам да правя. Сега так, принципи не са. Моля да бъдем пиша. Аре, следи. Моите ли книжа? Ти брат с бухалка, аз съм с ръжа. А, между другото, в нас тази никой не трябва. Аз съм също по бухалка. Ей, чухте нещо като Алан? Това беше от Мехен. Бега, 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 бега там. Ай, мрю. Де си повал по спът. Ей, не дей само това, ти лош. Така, машина. Оставай, пиш. Направо ти преглата, не се вниш. Чима, ти правиш лоши работи, какво правиш? Сам. О, тук сме мис. Ти работи правиш, а ти след. Това по-лоши работи правим. Ама, аз като съм малко. Аз не са е пич. Аз не са. Аз не са малко. Аре, ай цепя. Ще ще цепиш. Дерайзи. Между другото, може да снимам само а, където ги трепим тия лагци. Тая лагци бяха. Ще ги трепим там. И там ще се спрати път. Ще си до без чит кодове. Без чит кодове. Без чит кодове. Напрожим. Старай, старай, старай! Аре, давай, моля, та по-бързо е, по-бързо е. Давай! Аре! Чух ти газ, правят масаж. Опа! Ай, хам ги третам тя. Между другото, я ще ги цепя. Не съм с лявото колата да ги цепя към тези. Не, моля да спрех, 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 спрех. Направо не нам напред.
Blush caramels and blush and stuff. What? Two milk phone is giving me. And in the. Chocolate party, such a push up on the lips. I've got something. I think this driver is going to be good. Yeah, maybe. Чай, не бежим, не бежим! Зачем там не бежим? Сляп, сам, мусор, пяк. Давайте спеть тебе. Сейчас я писать не могу. Ой, где сакачхаза? Давайте спеть, спеть, спеть. Давайте спеть тебе. Давайте спеть тебе. Давай. Давай, теперь ты не будем. Чуть-чуть, плохо. Давай, махнется, крутится. Крутится, махнется. Давай, забей брузу. А, здесь тебе все подойдет. И ну, так, вот так, не так. Тут, так, здесь просто плохо. Стой. Не какой-то вернее. Это более смерть. Сня можно чей. А что сильно. А теперь у тоже куса. Сюда учит. А не люблю. Вот вот это. Да, вас. Так, сейчас меня заряд. Я прям кот. А я курзу. Вот так, вот так, вот так, вот так. А, то что же, когда я думал, то сам, кажется, как он мог быть, да. Маленький контур как видим. Ай-дай-дай-дай. Не будет остаться, да, он повезло. С спин, бах, бах, димас, ас, все. Кстати, бежит. А, тут вот, запишу. Так, уже спереди, а, мотор на нога. Он питан? Не, вот так. Entonces, me tengo que jugar al video de stream. Y que tengo que hacer un tarzacho con el juego. Y un software de poderse. Y yo voy a jugar. Y también a creator. Para un video de stream. Estoy trabajando en stream. Ya, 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 ya. Pero tengo que hacer así. Чуть не показал просто. Чай за камеру. И это спускай базу. Камеру на мочи. Это за сетю. Дерцируем и ставим за то, что дерцируем. Базу не держится. Али за зеро. И так, еще не поступилка, плюс респект. Именно. И так, мы с это. И как пробежишь наверху, да, сразу ферзу. Запрятаясь, как становится поделиться к нами. Хасите видятами. Встретим вас сейчас, мешка, чтобы топ сайта. И
Да, също как пишете, то дали чувам добре и дали да снимам другия път. Другия път на повече час адрес, обаче с без чип. Ей, стоит еще и камера. Така. И това беше всичко. Благодаря, че гледахте. И до скоро.